Къде са останалите от картофите? Останалите от картофите? Да. Намерих стъкло, но ще ти го покажа. Не, сър, браво бе, Филипс! Изработваме го. Сър, вие сте умник. Какво трябва да направим? Сега, понеже ме попита за картофите, няма да кажа, ще се сетиш. И после да тръгна с някаква драматична. What? Сър, Тук вие са ни закритите запази. Майко! What the fuck? Къде има картофи, сър? Сър, картофи! Да. Добре, Казах дай ми картофа. Трябва ми. Сър, трябва ми картофа. Кока-коластик. Кока-коластик. Не са за това! Колко пъти да ти казвам, момче. Ядосаме. Да, сър, извинете. Но няма да ги направиме. Сър, вие сте много тъп. Имате 2 мозъчни клетки разделени наполовина. Не, там ги събираме. Колко е 1 плюс 1? 2. Сър, 11 е. Не! Сър, войниците не се смеят. Що се засмяхте, бе? Там ги събираме. Разбрано, сър. Събирайте картофките. Виж! Троен картоф! Давай, сър. Хвърли го. Добре, хора. Това май трябва да е края. Но дай да им покажем картофите. Защо има това? Не мога да знам, сър. Само знам. Още. Има още. Но, сър! Вие са най-умният човек, който познавам. Още. Сър. И още. Опа! Ами, не се смеем. Ела с мен. Трябва ни още. Сър! Не ни трябва Добре, този още. е ново съсъден. Ние вече имаме 500 картофа. Този е ново съсъден, млъкни ме, момче. Сега, сър, аре да им покажем копчежето. Знам, ти идваш с мен. Защото там ще ги приберем. Сър! Време, виж колко картофки има. Виж колко картофи има. И хора, това е края.